Здравейте! Вие сте с телевизионния и интернет магазин Bueno.bg, в който можете да закупите невероятни оферти с огромно намаление. Пазарувайте ефтино, като влезете в нашия сайт www.bueno.bg или се обадите на телефон 0700 42 100. Без да се бавя, веднага ви представям най-новите ни предложения. Посещение на цирк Балкански за 10 лева вместо за 20 лева. Спестявате 50% от цената и ставате свидетели на вълнуващи представления, в които ще видите циркови номера от различни жанрове. Коп в трапец, баланс на цилиндри, жонгльорство, баланс на моноцикли, акробатика, еквилибристика, въздушни номера, клоунада и много други. Ще имате възможност да се насладите на вълнуващи атракциони, като глобусът на смъртта и дресура на 11 лъва. Нашето предложение ще ви даде възможност да посетите най-известния български цирк и да се насладите на изпълненията на уникалните циркови артисти от Русия, Румъния, Италия, Украйна, Бразилия и България. Можете да заведете вашето дете на тази циркова фиеста, за да си изкарате заедно няколко приятни часа с циркова трупа Балкански, която има няколко Гинес рекорда за акробатични изпълнения. Bueno.bg и цирк Балкански ви канят на невероятно изживяване на половин цена. Заповядайте! Професионално избелване на зъби за 180 лева вместо за 800 от дентален център Доктор Гайс. При избелването се използва система от ново поколение, която е сертифицирана, клинично тествана и с изключително високо качество. Процедурата е сравнително кратка, около 30-40 минути, след нея вие излизате с блестяща усмивка и никакъв дискомфорт. Избелването няма никакъв отрицателен или деструктивен ефект върху зъбните ви тъкани. Побързайте и направете своя избор. Посетете www.bueno.bg, където ще намерите и други примамливи оферти за вас и вашите близки на цени многократно по-ниски от стандартните. Аз отивам в Bueno.bg. Заповядайте и вие!